Здравейте хора, днес ще ви покажа как се правите спагети. Първо ще ви трябва кана и ще я налейте с вода и оставяте да заври. След като вече е завряла водата, си взимате една купа. Взимате ето такава купа. След това отваряте спагетите. Така. Взимате поправките. Сипвате вода. Така. Гореща вода трябва да е задължително. Така. И залупвате. И изчакате да станат.